Нова седмица. Започваме с нов влог. Понеделнички ние с Борис се успахме. Се събудихме в 10 без 15, което не се е случвало от супер много време. В момента съм му направила омлет. Добро утро, днес е вторник и отиваме да изпратим от giveaway наградата. Не изпратихме пратката, защото Спиди са смотани. Идеята беше да я изпратя от автомат. Създадох пратка през приложението. Товарителница. Създаде ми се номер на пратката и съответно това, което аз трябва да направя е да си сканирам кода на пратката, която вече съм създала и просто да ми се отвори кутията, да си платя за доставката. И какво се случи? Отивам, сканирам кода и ми изписа: няма информация за такава създадена пратка. Моля, свържете се с Центъра за обслужване на клиенти. И познайте в Центъра за обслужване на клиенти дали някой ми вдигна. Не. Над 10 минути стояхме на слънцето. И звъним. И само се повтаря: всички оператори са заети. Моля, оставете си вашият номер, за да се свържем с вас по-късно. Сега ще отидем до офиса на Спиди, който е на 15 минути пеша от автомата на Спиди. И сега и там ще се редим на опашка. Това исках да избегна, защото в офиса работят много бавно и винаги има много хора и много опашка, но трябва да изпратим червилото, няма как. Това ни е задача номер 1 днес за деня. Бях изхвърлила тази каша в боклука, защото вече е много отдавна отворена, той не я яде. И сега виждам, че той си я извадил от боклука и е решил да си играе с нея, докато аз мия мивката. Ейхо, чувстваш ли се виновен? Тук ви показвам как се опитвах да си залепя телефона за тавана и да направя едно видео. Изобщо не ми се получи, така че ако някой има идея как, моля да ми каже. Часът е 8 и нещо вечерта. Борис спи. Манол е навън да гледа матч. Съответно е женска вечер. Сега си направих захапване и може би ще гледам някой филм. Кой филм не знам. Трябва да си избера. Днес нямам нищо интересно да ви покажа реално, освен една пратка, която съм взела и все още не съм я отворила. Даже не си спомням от кого е. Просто не ми остана време през деня да я обърна внимание. Още седи в паковката на Еконт. Иначе да ви апдейтна за Спиди. Отидох до офиса на Спиди и се оказа, че пратката, която съм създала, е активна. И попитах тогава защо не ми позволи да изпратя през автомата. Отговор на служителката беше: ами не знам. Ето сега ще я изпратите от офис. И я изпратих от офис. Страхотен отговор, просто обслужването на Спиди е под всякаква критика, но важното е, че изпратихме червилото. Поне това. И бях с едни много неудобни чехли. Аз си мислех, че са удобни, но те ми направиха брутални рани. И така. Реших, че ще си нарежа попеш. Пише, че е хибрид попеш. Така че сега ще го проверим. Ето го удовлетворено. Какво ядеш? Папкаш ли, мама? Добро утро! Това, което тук що видяхте, беше закуската ни с Борис. Това са тиганици, мисля, че се наричат, ако не се лъжа. И всъщност аз ги знам от съвсем скоро от една приятелка. Нанче, благодаря ти, че ми я каза. Супер удобна и е много бърза, лесна и вкусна закуска. Това са като тип солени палачинки с масло и сирене. Както ми е казала тази рецепта, много редовно си я правим, супер лесна е.
Борис се забавлява. Бях сложила 2 яйца, нали, в купа, за да ги разбъркам. И той просто взе един домат и го плюкна в купата. Искаше да бъде полезен. Беше много сладичък. Ние отново сме се запътили към автомата на Спиди. Този път, за да взимаме пратка. Много е топло, е 10 сутринта. И не знам какво ще правим днес, защото в тази жега вече не се издържа. Може би ще напълня басейнът на Борис, поне той да се платика и забавлява. Ще отваряме тези 2 PR пратки. Започваме с първата. Тя е от един български бранд, който създава козметика, натурална козметика. Мазил се казва. И всъщност е вдъхновена от нашия български фолклор. Почваме с ето тази тип чантичка на сесерче, в което предполагам ще могат да се съхраняват продуктите. Зад мене Борис си играе с лъжици, затова така се тропа. Първото нещо, което хващам е ето това. Вижте отгоре как имат шевици, доста готина опаковка. Това е кремообразна маска, която не изсушава кожата, нежно почиства, без да нарушава балансът на кожата. Кожата изглежда по-гладка и по-сияйна с усещане за комфорт, обогатена с растителни стволови клетки от българска роза. За изравняване на тена. Опаковката. Така отново имат елемент на шевица. Я да видим. Пред вас я отваряме. От сега мирише. Да, доста мирише на българска роза и ми мирише и на слънцезащитен крем. Поради някаква причина, не знам защо. Второто нещо, което взимам е възстановяващ и увлажняващ крем за лице за всеки тип кожа. Сега ще го помиришем. Той е бял и той малко ми мирише на слънцезащитен крем. Не знам защо. Я да прочетем какво още пише. Отново подобрява еластичността на кожата за по-стегнат и подвигнат вид. Спомага за намаляването на видимостта на пигментацията, подхранва и подпомага естествената регенерация на кожата. 3 в 1, става и за нощен крем, за дневен крем и за окололъчен контур. И последното нещо, което имаме в тази пратка, сега го отварям. Ето това почистващо олио. Нека да прочетем малко повече за него. Успокояваща и подхранваща ежедневна грижа за кожата. Нежно, но ефективно почиства кожата, премахвайки SPF, грим и ежедневни замърсявания. Него ми е интересно да го помириша. Той мирише на билки. Буквално на билки. Това не се серче турбичка. Предполагам, че ето така би трябвало да стане. Доста е сладко. Ще ги пробвам. Ако някой ги е пробвал, също може да ми каже мнение. Изглеждат наистина много хубави. Минаваме към следващото нещо. А именно ето това. Сега ще го отворим заедно. Ето така ще направя, за да може и вие да я виждате. Така. Какво имаме? Find Your Cool на Jacobs. Изпращаме ти вдъхновение за следващият ти кафе експеримент. Налей, миксирай и се наслади. Ето тук. Това е някакъв концентрат на разтворимо кафе, може би. А тук имаме книжка с различни рецепти, които можем да използваме, предполагам, тези концентрати. Може би ще пробваме да направим някоя. О, еспресо мартини. Всъщност даже ние имаме чашка подарък. Ето я. В която ще можем да направим, може би, точно еспресо мартини. Този е с сладък карамел. Пише, че стига за 16 напитки. А този концентрат е черно кафе оригинално и то стига за 16 напитки. Ще ги пробваме, изглеждат доста интересни. За пръв път виждам такова нещо, така че аз обичам кафе.
защо да не пробваме? Ще пробваме това. Защото сме заедно и на двете ни спия кафе. Решихме, че ще направим първата рецепта, ето тази, за карамелено капучино, но аз няма да си сложа това с карамел, ще си сложа концентрата с просто обикновено черно кафе. Стейси ще си сложи с сладък карамел. И да видим какво ще стане. Понеже нямам нищо мерително, трябва да измерим 30 мл от всеки концентрат, ще мерим в едно бебешко шише. Мириш хубаво. Аз по принцип не обичам карамел. Кой е така? Цък. На кафе само. Да, мирише добре. Може би ще е лесно да се правят. Ами, айде да направим тогава, ама си странно. Аз питам Кари. Казвам, много ми е интересно как се чува звука после в микрофона, защото винаги съм искала да си взема. Отговор е, хубаво. Така че имаме одобрено. Имаме пяна. Стана. Колко пяна трябва да сложим? А ние сме... Si de pronto el mundo se pone en pausa, recuerda que mi amor no tiene prisa y no importa si hay una tormenta, te juro que yo seré tu calma. Es que tú me das vida, mi sol, y aunque lo piense no hay nada. Харесва, даже не бих си сложила още захар вътре, по принцип го обичам сладко. Даваш от 1 до 10. 8. А ти? 7,5. Sin voz, toda mi suerte es gracias a ti. Y si me pierdo, regreso por ti. Днес е събитие номер 2. Отново е с BeWell Store, Оржена и Pop-Up матча. Аз ще ходя с трамвая, защото е в центъра. А в центъра, освен че ще бъде лудница, е и вече в сила тази забрана за уикенда да влизат коли на жълтите павета. Така че отиваме с трамвая. С този аутфит. Малко ми е странно, но няма значение. Ако не се лъжа, мисля, че ще има ягодов сладолет или мача с ягода и вече продукти отново на Оржена. Сега отиваме на кино да гледаме Спайдърмен. Събитието беше изключително готино, но ще разкажа малко повече по-късно. Часът е 9:20 и ние отиваме на вечерно нощно кино от 10. И с рекламите най-вероятно ще почнат в 10:30. Ще дадеш ли мнение след филма? Да го оцениш от 1 до 10? Не. Place and time.
Добро утро! Днес е неделя и имам рожден ден. Имам страхотни цветя. И хайде да си сложим една готина маска хидрогел на Рожена. Добре, сложих маската. Скейтърче. По някаква случайност пак сме в мола. Това на нашето семейство не се случва често. И както реших, че 2 седмици, втората седмица снимам влог, 2 пъти сме в мола. Това, повтарям, е някакъв прецедент. Не се случва. Ние не ходим в мола. За жалост.